Това е за Народно читалище Развитие 1904 година, квартал Бобов. Кръмота е за Образцово Народно читалище Напредък Търговище. Следващата грамота е за Народно читалище Развитие, село Стража. И следващата грамота е за Народно читалище Йордан Минзов, село Албан. Тази грамота е за Народно читалище Просвета, село Натага. Сега да видим кой побеждава в тази категория. Годишната награда 2013 година за любителски художествено-творчески колективи получава Народно читалище Развитие 1904 година в Сал-Бърна.